Ето ни в алхимическата работилница на Hardware.bg, където по слухове и реални данни стават неща, които повечето производители на хардуер смятат за абсолютно невъзможни. Или, както често се казва, не опитвайте това вкъщи сами, защото те са професионалисти. Ще си говорим, както вече ви обясних, с Кирил. Може би го познавате също от формула като Бачо Киро. За много интересни неща. Решихме, че не е зле да ви въведем в събирането на една машина, на правилната машина, и по съвет на Hardware.bg решихме да стартираме именно с няколко думи за захранването. Здравей, Киро! Здравейте! Може би първият въпрос, който живо ме интересува, защо точно захранването? На мен, като на не особено сведощ в хардуера, ми се струва, че какво прави това захранване толкова важно за един компютър? В принцип, захранването все пак е основата, на която се гради цялата една система, и за да имате абсолютно стабилно работеща и качествена система, ви трябва и качествена основа, т.е. качествено захранване. И с две думи, без качествено захранване сте обречени евентуално на нестабилно работеща конфигурация. Това ми звучи доста сериозно. От тук нататък естествено логичният въпрос е захранвания дал Господ с различни мощности и с различна стойност. Как да определим кои са най-базовите неща, които трябва да имаме предвид, когато искаме да си изберем захранване? Какво точно захранване? На пазара в България наистина се предлагат доста от така наречените жълти марки. В най-общ план за лаик и неразбирач човек, дори и единствено и само тежестта на захранването е... Ето това е един довод, който дори аз разбирам. Факт е, че повечето китайски производители спестяват доста голяма част от самите компоненти вътре, охлаждащите елементи включително, и това води до съответно нестабилна работа на самото захранване, работа на захранването извън спецификациите, които са регламентирани от производителите, и на захранване, и на самия хардуер, който е вътре във вашата машина. Затова е хубаво да не спестявате точно от тази част на компютъра. За да не бъдем голословни, може да покажем дори на външен вид каква е разликата между качествено и некачествено захранване. Първото захранване, което виждате, е така наречено no-name жълто захранване. Дори с невъоръжено око се вижда, че на доста от местата, където трябва да има елементи, има просто мостчета. Второто захранване е среден клас и горе-долу 50 на 50 са липсите. Третото захранване е вече класа, за който говориме, и това е захранването, което аз бих препоръчал на всеки, който се занимава с компютър и иска стабилна машина. Добре, да речем, че искаме да стартираме с една геймърска машина от средна ръка, не искаме хай-енд машина, искаме нещо, което да можем поне да пленим някои от новите игри. Какъв тип захранване би ни свършил работа предвид съответно процесора и картата, които ще ни трябват за това? Говорим наистина за нещо, което ще ни позволи да видим все пак играта на машината си. Значи, минималните изисквания зависят от конкретната машина, но в най-общия случай едно качествено 350 ватово захранване ще ви свърши идеална работа за целта. Разбира се, ако нямате в машината нещо от класа на видеокарта от сорта на 7800 GTX, която е доста лакома за ток. В такъв случай, ако решим все пак, в такъв случай базата е 350 ватово захранване, поне за да имаме лек аванс. Кога си струва да направим при какви спецификации, говоря хардуерни, си струва да направим следващата стъпка съответно към 400 вата или може би дори към 500 вата? При 400 вата кога се налага захранване от 400 вата? Захранване от 400 вата ви се налага, когато имате повече от един хард диск в системата, повече от едно оптично устройство и евентуално се целите към някакъв overclock. Тогава е хубаво да имате качествено и мощно захранване.
А 500 вата от захранване, то просто лукс ли е, през застраховане двойно и тройно ли е, или има наистина случаи, в които ти лично би го препоръчал? Има случаи, в които аз лично би го препоръчал. Разбира се, то не винаги работи на максималните си характеристики, но все пак понякога има пикови моменти, в които системата е под стрес и се нуждае от стабилно захранване и мощност. В този случай е добре да имате хубаво захранване, мощно. Окей, все пак, като при всичко останало и марката има значение. Естествено, марката е свързана с по-сериозна цена, но все пак има няколко разумни избора, на които бихме могли да заложим, когато искаме да разчитаме наистина солидно захранване, без и да си спестиме куп неприятности. Спомени ми поне първите 3 или 4, които ти идват на ум. Значи, като цяло, моя съвет към зрителите е да избягват захранванията с 3 буквени съкращения в името си. Така да ги наречем. Да. И да се спрат на марки от сорта на Fortron. Това е едно изключително така, в момента разпространено захранване и въпреки това доста качествено. Enermax, Enlight или вече има и екзотични марки, които по-трудно се намират в България. Може би си струва да кажем 2-3 думи наистина за реалната мощност на захранването, защото много от въпросните 3 буквени захранвания, за които говорихме, имат обозначена на една мощност, а всъщност се оказва, че те може да се окаже недостатъчно, ако се опитате, примерно, да спестите пари. Поне така разбирам аз. Как можем да преценим каква е реалната мощност на едно захранване? Реалната мощност на едно захранване много трудно може да се прецени само по външният му вид. Трябва ви специален стенд, за да го се изследва това нещо. В най-общия случай, така наречените 3-буквени китайски захранвания, съотношението с заявената мощност и реалната такава е 2 пъти по-ниско. За финала на нашия разговор за захранванията, може би малко съвети за евентуални проблеми, които бихме могли да имаме. Има ли нещо специално, което ние не трябва да правим с захранванията си и евентуално как бихме могли да познаем, че наобщо казано проблема ни в момента за компютъра е именно от захранването? Това нещо може да се отчете от мониторинга на дънната ви платка или с съответния уред мултицет, с мултимер, така нататък. Съответно може да видите какви напрежения държи самото захранване. Ако е плюс или минус 5% извън заявените плюс 12 волта или плюс 5 волта, значи захранването или работи в стресов режим, или самото захранване не е особено качествено. Аз ти благодаря много за всичко, което научихме от теб за захранванията. Надявам се постепенно в най-скоро време да сглобим един компютър и да помогнем на хората, защото дори аз се губя в морето от подробности хардуерни и тепърва да си говорим за нови интересни работи. Безспорно нещата, за които имаме да си говорим при сглобяването на един компютър, са не едно и две. Аз успях в предварителния разговор с Кирил от Hardware.bg да науча доста неща за себе си. И се оказа, че всъщност не е чак толкова страшно да напълно научиш едно и друго. Както чудесно знаете, да си PC геймър, това е освен гордост, освен всичко останало и разбира се финансово тегло, едновременно с това е и сериозно предизвикателство за вашите знания. Когато изберете нещо толкова качествено, когато искате да получите максимум от една игра, си заслужава да заделите малко време за това да понаучите едно и друго. Надявам се в тази посока да ви помогнем. Надявам се, че нашата нова рубрика ще набира постепенно сили. Естествено, в нея няма да пренебрегваме и новостите около конзолите. Веднага, щом се появи нова интересна периферия, нова интересна подробност около една или друга от появяващите се конзоли от ново поколение, ние ще бъдем там, за да ви я покажем и за да ви кажем повече за нея, да развенчаем някои безспорни митове и легенди за конзолите и за PC-то. Благодаря ви, че бяхте за пореден път с нас. Надявам се да продължавате да ни гледате. Всичко най-добро до следващия път. От мен е Иво. Чао!